скандал с подслушването започна новата парламентарна сесия. Депутатите от ГЕРБ, разпечатки очите разговори с шефа на митниците Ваньо Танов бяха разпространени от РЗС, отрекоха да са контактвали и упражнявали кадрови натиск. Парламентарната подкомисия за СРС до взе решение да установи законно или нерегламентирано е било подслушването. Искра Фидосова обяви, че не се чувства виновна за разговора си с Танов за митницата в Лом. Фидосова призна, че единствената й грешка е, че не е огласила данните за корупция. Дори след като е видяла вилата на шефа на ломската митница, която по нейна преценка струва 1 милион. Моята вина и грешка е, че тогава не излязох и не казах това. В разпространената разпечатка Фидосова обсъжда конкурса за директор на ломската митница и се интересува от кандидат за поста, който е изкарал на изпита 2,90. Фидосова е убедена, че записът е монтиран особено, защото в него има неприсъщи за нея нецензурни думи. Очаквам в тази седмица, може би да стана канибал, очаквам всякакви манипулирани, подправени. Защо избраха мен? Може би защото има най-много материал за мен, защото с него аз говоря. Готов. Напис. Може би доста по-често, отколкото другите депутати. Е много по-лесно да направите сглобка. Според разпечатката, Стоянова настоява за шеф на митницата в Пловдив да бъде сложен човек, окачествен от Танов като бандит. Имам повече енергия и аз ще се взема със същото. Сега момичето чака да бъде определена дата за операцията и благодари на всички, които са дарили в кампаниите за нея. С част от средствата ще бъде осигурен престол на майка в Бостън, а с друга ще бъдат платени медикаментите й. За BTV новините Марина Евгениева. Днес за Антарктида замина поредната българска експедиция. В нея участват 5 мъже и 2 жени. Нуша е най-младата участничка в експедицията. Отива на Антарктида за втори път. Първият, когато е била на 15. Подготвям издание, което включва история на цялото българско присъствие на Антарктида, както и справочник на българските наименования на Антарктида, които в момента са над 700. На Антарктида си имаме Тангра планина, залив Каварна, нос Рила. Освен това, дори на Антарктида може да покапнеш типично български храни, като кисело мляко и кисело зеле. Правят ги по оригинална рецепта в тези бидони. Всичкото пресно, което се занесе зързарат, домати, краста и това, да седи 2 седмици повече, няма практически възможност да седи и основната салата с кисело зеле, с червени периоли и стъргани моркови. Затова чужденците често се отбиват в българската база. Тази тема депутат от ГЕРБ Менда Стоянова и днес потвърди също, че не е оказвала натиск за назначаване на шеф на митницата в Пловдив. Менда Стоянова вече обясни това пред посветил нас първо, още когато правната комисия. Ако се окаже, че разговорът с нея е 100% автентичен, вижте какво казаха Фидосова и Стоянова пред медиите. Когато съм се срещала с избирателите в мой избирателен район, където е и Лом, имах информация за корупционни схеми на досегашния шеф на митницата, който повече от 9 години е шеф на митницата. По този повод аз и моите колеги сме се интересували за този конкурс. Бях информирана лично от господин Танов, че до конкурса са допуснати досегашния шеф